То така си получавате с панделка чисто новия апартамент в Дубай. Апартамент с една спалня, тоалетна за гости, това е малко кабинетче за офис или за спалня за гости. Клиента ми дойде само за един ден в Дубай, като му открихме и банкова сметка. Това стана в офиса на нашата фирма. Банковия служител дойде на место, като имахме предварително документи. Ето и в тая красива кутийка си получи ключовете. Много висок етаж, с гледка към басейн. Само ще ви покажа колко е високо. Аз имам малко страх от височини. Намираме се на 30 етаж. Долу под нас е басейна. Сега ще ви покажа и бъдещата лагуна, която строят. Когато е завършена, ще бъде страшно красива гледката. Така помогнах на моят клиент, открихме му банкова сметка, всичките ток, вода и акаунт за климатик му бяха направени в рамките на един ден. Ето е изпълнята с основната баня, чисто нова сграда, шоба. Това се казва Heartland 1. Както си му реда си идва с барбекю, игрища, фитнеси на открито и закрито, басейни, включително и басейн за дечица. Ето и кадри от фитнеса. Снимам хаотично да не показвам хората и другата седмица го пускаме под наем.